Здрасти, трупчета, Коста. Днес съм тук с лудака, маняка, кай нещо бе. Добре, така нещо. Това прозвуча като пардене, поне на мене, сено. И днес ние с него сме на двата края на света. Аз съм чак на Черно море, а той чак в София. Има цели 400-500 км разлика. Ние сме на двата края на света. Много гадно. Не знам как нета изобщо ми свързва при него, въпреки че от някаква скапана флашка на някакъв скапан глобул ли е там, глобал ли е, не знам как точно се изразява ли е там, не знам как се там думата. Кай нещо да Иво. Аз па Иво. Водак ли си там, маняк ли си? What up? What up? Оня ден в Мотана някакво момиче играеше Мота. Вау! Най-бързо се праше свирки. Забавно. Декс. Мисля, че ми заби... не. Сега искам да ви съобща новото значение на ДЗП. Да запалим парламента. Има един въпрос. Какво бихте направили, ако имате най-многобройната армия с най-новите оръжия? Пишете в коментарите!